ви за официалния край на първия конкурс за най-добър бизнес план на неправителствена организация. Той е част от проект, който е финансиран от Фондация Америка за България, стопанската дейност, скрития потенциал за нестопанския сектор в България. И основната цел на проекта е всъщност да създаде умения за неправителствените организации, за да могат те да развиват свързана с мисията си стопанска дейност. Искам да благодаря на всички неправителствени организации, които се включиха в тази програма, защото те положиха много усилия и се надявам, че всеки участник в програмата е намерил нещо полезно за себе си и програмата е оказала положително влияние в тях. Благодаря и на нашите спонсори и членове на журито – Фондация Америка за България. Първо, мисията на Фондация Америка за България е да подкрепя развитието на частния сектор. Всеки един проект можем да открием по-малко от нашите съдби и затова са много вълнуващи. Мартин Ганчев от микрофинансираща институция Jobs, част от Българска банка за развитие. Георги Бресковски, Микрофонд АД. Борислав Гаврилов, Център за предприемачество и управленско развитие. Камен Кънев от Съдружно БГ и Мара Георгиева от Вестник Капитал, който е медиен партньор на събитието. Днес журито взе решение да даде една първа награда и две втори награди. Първата втора награда отива при Гражданско сдружение Алтернатива 55. Наградата, която получихме, ще използваме за откриване на сензорна зала, в която се използват и звукове, и светлинни ефекти, за да може да помогне за общуването между децата. Втората награда, също в размер на 6500 лева, и тя отива при Фондация Бетел България. За пръв път правя бизнес план и на Любо също и на всички организатори. Просто обучението беше много, много полезно за всички. Благодаря ви още веднъж. Фондация Бетел България е част от международната Бетел Интернационал, която 27 години работи с хора с зависимости, социални проблеми, изолация поради бедност. Прибираме от улиците най-вече зависими младежи. Настаняваме ги в защитено жилище. Те трябва да са мотивирани добре, да осъзнават, че имат проблем, че наистина този проблем има спасение, има разрешение и остават в програмата толкова, колкото те пожелаят. Тук вече преминаваме към бизнес проекта. Идеята е за изграждане на цех за реставрация на мебели. Те са много щастливи, че това е дело на техния труд, радват се. И това е нашата мисия, не само да реставрираме мебели, но най-вече да реставрираме човешки живот. Първата награда е 10 000 лева, участие в едногодишна менторска програма Top Class на Центъра за предприемачество и управленско развитие, както и възможност за допълнително набиране на средства чрез интернет портала за Дружно БГ. Българска асоциация за лица с интелектуални затруднения БАЛИС. Българска асоциация за лица с интелектуални затруднения е неправителствена организация, която обединява 55 сдружения на територията на цялата страна. Тя е мрежа, в която членуват родители на деца с увреждания, специалисти, включително университетски преподаватели и хората с увреждания. Всъщност ние не направим нищо за тях, без тях самите. Имам вече създадена група от самозастъпници. Тази година БАЛИС става на 20 години. Има доста дълга история зад гърба си. Организация, чиято мисия е защита правата на хората с интелектуални затруднения. Достоен живот за хората. Едно такова уеб-приложение ще съдържа цялата информация за съответния дете или човек с интелектуално затруднение. И самите специалисти и родителите ще знаят какво се случва с него. Ако едно дете посещава една или две услуги, включително и училище, навсякъде се прави индивидуален план, но няма координация между отделните специалисти по отношение на виждането за този човек, неговото бъдеще. Няма единен план за него. И във всеки един момент той да бъде достъпен за всеки потребител, за неговите родители. Благодаря ви много.
страхотни идеите и много различни идеи. Имахме идеи в областта на екологията, детски приключенски лагери, имахме идеи свързани с енергийна ефективност, имахме идеи свързани с социалната сфера, подкрепа за деца аутисти, имахме идеи свързани с интернет и услуги базирани на интернет за различни групи, образователни курсове онлайн. За първи път правим такъв конкурс, но аз съм убеден, нашето огромно желание е това да е ежегодна награда, защото това не е просто една награда, това е цяла програма. Нашата цел не е да дадем награди, а да научим хората да мислят по този начин, да мислят по-стопански, въпреки че са неправителствени организации. И всъщност много важна част от самата награда, това са обученията, които организираме, самия процес на подготовка на бизнес плановете, защото според мен не са печеливши само трите наградени организации, а всички, които са били на обученията и всички, които са разработвали своите идеи за бизнес. Заслужава си, затова влагаме всички уменията си, таланта си, стремежите, времето си, всичко влагаме, за да може да обърнем тези хора за нов живот. А вече и бизнес идеите си. И вече сега сме към бизнес идеите.